Това е пропуск. Дами и господа. Дай! И това беше гол. Дами и господа, сега е ред на моя братовчет Мартин, дами и господа. Ето го. Точно това е Мартин. Пак пропуск. Дами и господа, представите ли си го? Да е пропуск това втори път Пък за и съм Мартин. с бутонки. Какъв пропуск? Само. Здравейте! 1-0 за моя братовчет. Здрасти, хора. Това познавате. Ето. Ето е 1-0. Както виждате. Ето го за сега резултат е 1-1. Както винаги. Той е мой братовчет първи. И това клипче ще го качим в YouTube. Дайте отдолу по един лайк. Ето гол. Но можеше да бъде англиче, но все пак е гол. Пак. Ето го, ето здесь го вкаха. За сега мама ме снима много пъти, ме праща в нейния фейсбук и имам и то много такова лайка, белюкса, да ви кажа. Някъде колкото на известните. Сега ще видите как ви е Мартин. И това е гол. Това е 2-2, дами и господа. Който вкара третия гол отстрани, може да се признае за най-добрия от двамата. Той, моя братовчет, ето ме, моя братовчет има голям брат, който е на 13 години. Ето пропуск, топката ще да ме удари и да се спусна от телефона. Но това не беше проблем. За сега сме 2-2. Сега ще видим моя удар от това. Ето го братовчет ми. Пак се завръщам, хора. Това е пропуск, дами и господа. Представете ли си да пропусне отново колко белик? Много, но за сега... Той се казва Диан, аз Мартин. Да. Ти, кой е футболист си? Да. Антуан Гризман. Аз съм Меси, дами и господа. Ето този Аз съм Антуан Гризман. Ехо! Антуан Гризман. Чай да се снимаме. Здравейте, пак се завръщаме, хора. Това е първият клип, който ще го качваме. Но той ще е много як. Следващия клип ще целим гради и горни и така нататък. Той се опитва сега да вкара англичия от Ъгов. И това беше гол, както виждате, ще видите. Сложете отдолу един лайк
долу лайк. Ние сме от Стара Загора и сме в село Горно Ботево, но тук сме на село малко продава и цяло на Ботево. И тук си правим първото клипче. В Стара Загора ще правим още едно. И ето и аз казвам. Това е гол. Аз съм Антуан Гризман, дами и господа. И В Стара Загора ще правим още едно клипче. да, На него искам поне 200 лайка. да. Ако може и повече момчета и момичета, баби, дядовци, каквито да сте Който ви. гледа нашото клипче да се абонира към нас. Той е от 6-то, аз съм от 5-то основно училище Митьо Станев. Той е от 6-то основно. Ние сме братовчеди. И то първи. И сега ще гледаме как ще бие от Бряг свободен. И това беше гол. 4-3 за сега резултата. Той води. Сега, ако аз карам, почваме другото изпитание. И други мои момчета и негови приятели ми възложиха изпитание да целим гради. И сега ще карам аз един гол и почвам да целим гради. Той да удари тези гради, той е победител, но ние не се състезаваме, защото ние сме само братовчеди. И сега града само започваме да целим градите. Хайде, или ти профили аз? Който оцели първи три гради, той печели. Да, но не се състезаваме. Просто едни мои приятели и негови ни ги възложиха. И сега трябва да оцелим долна лява града или дясна. Ето и той е цел в каха. Сега ще видим аз какво ще направя. Ето го. Меси. Сори, Меси не успя винаги. Нали знаете? Не знам много трудно. Ние сме били от Беха и сме играли. Навече сме в Лудогорец. Да. И аз пропускам, както виждате. Няма човек без да пропусне не може или да пае, нали знаете? След двамата вкарвахме бразилета, англичета, всичко. Той беше капитанът на отбора. Така. И както виждате, ще стреля братовчет ми пак. 0 на 0 сме. Щяхме да правим с някой да ни вади и ние да таковаме от това, но не. Защото баща ми, баба ми, дядо ми имат работа и за това не можем. Ето го. Ето сега ще целям. Това не знам, как ще видите. Това се казвам от мен, не знам. Как ще казвам? Както виждате, аз пропускам, но и сега те покарахме. Ето, но това не се зачиташе. Сам да ви покажа. Ние сме много добре, знаем много финтове. Тук ще се бият. Ето, като виждате. Дяволите! Да! Шепнали. Ние тук вкарваме от прях работи браслета, но тук нямаме истински лъчи, както виждате. Откъде е след били шота?
Ето ме заради те. Ето, без да иска, щях да си спусна телефона. Ето за 20 см можеше да вкара, но аз не бях със сигурност. Това беше мой братовчет, той снима и така. Напразно го стае. Ето. Къде те пише? Ма, нали може и Таца и Сантос? Ето! 1-0 за мене! Както виждате, но и той може да не. Добре ли си на матч? Много.